Лев Юрьевич Беленки. Браво. Втори клас на средно училище Димчо Дебелянов. Любо Любенов Велинов. Трети клас на частно основно училище Малък Крил. Далия Медхи Исмаил. Четвърти клас на основно училище Христо Смирненски, село Тополи. Заповядайте, малки приятели! За връчване на призовете да посрещнем с аплодисменти на сцената госпожа Веселина Дамаскова, ръководител на иновативни проекти в частно езиково училище Малкият принц. С радост споделяме, че политиката на иновациите в нашето училище е богата вече с три проекта, одобрени от Министерството на науката и образованието. Креативност и комуникации, суперо и интерактивни STEM експедиции. Училището и гимназията са одобрени по три иновативни проекти, свързани с креативността. Преди около 10 години е направено едно много сериозно изследване, което твърди, че децата от подготвителен клас притежават между 95 и 98% креативност. Какво се случва след това? Децата от начален курс притежават между 50 и 70. Защо? Търсим причините заедно. Децата от гимназия.